Да, пармезан сетихме ли се да запишеме в списъка или? Има. Имаме ли тук? Виж. Свърши. А, чудесно. Този е качествен пармезан. Трябва да го настържим. За какво ти е? Еми като правя някакви пасти да има. Но, мали, ние сме се заухали да правим пасти обаче. Освен зеленяш и тук от тази къща друго се не еде. Стига, бе! Значи много си динал скоростта. Звечо, успокой се малко, човек. Не. Ами няма, виж сега, ама нямаш правото да съдиш за другите хора, които са в къща, разбираш, както те не съдят за тебе. Нека да това, че си доминантен и можеш напълно да набиеш по-голямата част от хората тук, не значи, че... Мом всичките да набием, ако искаш да знаеш. Всичките мом да ги набием, окей? Okay. Сигурен си? Сигурен напълно, затова спри да ме ядосваш. Ама не, и ти ядосваш, човек. Чуй ме какво ти... Ама ядосваш, кажи сега, яш яренето... Сега за кого го почваш? Ама не, защото той се е досъл. Ама не, си с крайния ефект, това удовлетворява ли те? Ем, пастига. Знам, окей, ама нужно, това поле е добре. Значи аз щом казвам, че мога всички, значи мога всички, разбираш ли ме? Не ми се усмихвай въобще. Лемче, аз се успокой. Всеки си знае силите и знам също какво съм се изправил, тъй че ти си ми най-малкият проблем, брат. Сто пъти ти казах тук, че се хващаш с неподходящ човек. Ти не ми вярваш. А ако искаш да го докажеме, нямаш никакъв проблем. Ама ще нарежем целия на парчета. Разбираш, аз не си играм да се бием. Аз ще нарежем на парчета. Ще изкарам отвънка без ръце и без крака. Разбираш ли ме? Не ме познаеш колко съм откачен. Просто спри да се заяждаш с мене. Ама аз не се заяждам с мене. Ти казвам. Аз искам да се успокоиш. Съвсем сериозно те предупреждавам за последен път. Ти искаш да се успокои, ама нещо явно не ти е похвата правилен. 6, 7, 8. Така. Някой ни затвори ли стана течение? Другата жертва, Борислав, да знаеш. Какво става? Ще го нарежа на парчета. Какво става? Аз ще му кажа със сатър. Аз му обясни. Какво бе, човек? Не ми се прави неотворен тоя нещастник. Ела? Щом казвам, че ще бием всички от тази къща, ако пожелая всички мога ги бия. Аз няма тръна да се бия с песни. Ще хване, ще го нарежа и му казах очите. Ще го нарежа на парчета. Ти не ми дреме. Човек, не ми се прави тон плейбой тук на отворена. За пореден път му се разминава. Втори и трети път няма да имаш, то ще му отсечем пръстите на ръце. Малко се разходим. Но както виждаш, не се успокоя, се изнерви още повече. Защото ти му даваш наклон на ку**а в момента. Какъв наклон, бе, човек? Знам, бе, човек, прав си, ама... Сутринта? Окей, ти тъп ли си или какво, бе, майка му треба? Виждаш ли, че така не става? Като не става, значи нещо трябва да се промени. Ти ми се усмихва, аз п***ски си му стак. Така, защо трябва да се усмихва, връзваш? Ще му забия ножа в главата, въобще нямам мисли. Че влезе вътре, ще ги изколям всичките, ще ги изкарам на порции. На джулайчета ще ви изкарам. По-добре да бъде приятел с мен, отколкото да ми бъде враг, добре, защото... Добре, като... ние сега ще му кажем и почне, аз се представям това спокойно. Разбрали ме? Пати, не искам да ми се съдиш. Прави ми путин казах. Не, виж сега какво ще ти кажа. Аз ти казвам, мотни сега ме слушай внимателно. Добре, айде, искам да те слушам без агресия. Слушам да виж, слушам се. Ама това ще ти така, що ще те смелям. Молим ти се. Аз значи, се ето виж, като ти говоря нещо, ще ме слушаш. За десети път ти казвам, не знаеш срещу кой човек си тръгнал да се заспаваш. Аз не се с теб, човек. Просто иска да се успокоиш. Нема да ми правиш забележки. Слушай, от сутринта съм... Аз тук 4 седмици търпа. Отплъх хуй да ям. Къс се казва. Добре. Ти не тръпиш ли го, бе? Е, търпе го, бе. Е, тогава я... Какво да направя? Виж, тогава, като вижда, че съм прав, си мълчи. Ама аз знам, карай по мене, не карай срещу мене. Ама и като викаме, може ли да променим нещо? Ще променим? Ще промени, поне да чуват. Добре, дано да чуват. Така, а няма да ми казваш, не мога да биеш всичките. Значи аз щом се изправя и кажа нещо. Разчитай, че мога да го направя. По един или друг начин.